Значи ти си на 200, нито че не брал. Да, ще дойде спокойно. Значи на ръба. На ръба мога го стреляш като нула. Да ти го спирам ли? Идва ка. Рано му е. Рано му е. Щом идва, значи идва. Той няма как да ни натуши спокойно. Давай. Перфект, брат. Май се наложи да го повтаряш. Едва. А? Горе си го ударил в рибиците. Прицели го хубаво и го довърши. Ко стана? Изчакай, не бързай. Снимам, да. Не да си толкова сигурен, че ходим да го взимаме. Абе, къде не съм, бе? Че съм един патрон. Аз какво направя? О, мята са още. Еми, ще влее в красти, това е проблем. Загиваме го. Не го стреляй този патрон последния. Ще вървим при него. А? Красота. Штайра днеска се прояви. Ева ти случая. Ма интересно, що па да удари височко да е? Защото явно... Абе, нещо мига, бе. Какво мига, яш? Батерията. А, това ли е проблем? Я да я. Ма ти сигурен си записваме в момента? Рък свет. На ректа. Окей. Да, батерията ще умира. Окей, добре, не дай, остави. Нека записа да го прекъсваме, докато си умре всичко. Ай. Ще взимаме ли багажа да се върнем? Дай да пакетирам. Добре, дръж камерата през това време. Леко да не изгасиш. Бе, добре, че легнах да ще ме обуши. Сега. Я само предпази. Предпази. Втория път трябваше да го нокаутираш с малко по-нисък удар. Да, ама... Ама да се силен не, така през нощта едно, през друго. Вземай си нещата. Не държи камерата, как да снимам? Добре. Чакай сега. Аз само си взема. Така че затворя камерата и ще снимам.